Твой ден се завръща след рекламите. Започваме с политическите коментари. Преди това обаче президентът Румен Радев участва във форум, посветен на намаляването на въглеродните емисии и изграждането на зелена икономика. В този момент той прави коментар по актуални теми. Ще го чуем след малко. Сега, в студиото при мен с политологът Страхил Делиски и другият политолог Лидия Даскалова. Здравейте, приятно ми е. Здравейте. Началото на работа на парламента, продължаващи консултации при президента. По-близко или по-далеч съставянето на правителство след последните два дни, госпожо Даскалова, от вас? Привидно е по-близко. За съжаление, нищо интересно до този момент не сме видели от тези консултации, които протичам. Но тук големия проблем, поне за мен, е, че ние много говорим за това с кой мандат. Дали ще бъде с първия, дали с третия, дали ще има правителство. Но аз не чувам разговор с това около какво ще бъде обединено това правителство, което за мен е проблем. Защото аз не знам какви каузи ще защитава това бъдещо правителство, около какви идеи ще се обединява, имаме ли конкретни политики, които ще се отстояват. Това е проблема. Тоест, повече говорим за чисто една техническа процедура за това дали ще бъде сформирано правителство, отколкото говорим за това, това правителство всъщност има ли визия за това как ще управлява България. Включително третия мандат, това, което може би най-много се лансира, че той ще потенциално може да бъде приема такъв народ, които изявиха желание. Аз наистина ми е трудно да си представя как предпоследната политическа сила, която от първа, нали, исторически се случи така, че от първа отпадна от парламента, след това се възвърна на бял кон, свали собственото си правителство по времето на Кирил Петков, в момента има претенции да управлява и да поема отговорността да управлява държавата. Тоест, наистина, едни странни сценарии се разиграват. Както се казва, да видим къде ще му излезе края. Господин Делиски, бъркаме ли в избора на гледна точка, в фокуса? Ние, медиите, вие, експертите, политологи, най-вече политиците, за важните неща относно предстоящото евентуално управление? Много е трудно да се формулират важните неща. Първо, в контекста на едно много сериозно разслоено общество, в което всяка различна социална група смята различни неща за важни. В този смисъл липсва онази обща колективна представа, която да обединява различните гледни точки на равнище общество. И второ, политическият елит, който също трябва да формулира, да подава определени ключове и кодове, така, щото отделните групи да си представят колективните публични цели, също не може да се справи, не се държи в контекст на някаква политическа логика, която предполага именно такъв тип формулиране на публични цели. И за политически елит, за който важно е кой от опонентите е по-естетически непригоден, по-морално покварен и емоционално смачкан. И това е разговор далеч от идеята за политическото. Или с едно изречение, ние сме в ситуация, в която най-много можем да си най-добрият сценарий, който можем да си представим, е все пак да има правителство. Отвъд задачи то да си поставя. С други думи, явно е, че целта на тези разговори, които несъмнено текат в момента, не е за това как ще бъде управлявана България, не е за това какви секторни реформи и политики ще се правят, а за това как е възможно въобще да има мнозинство и правителство. Да, това е минималистичен, къс хоризонт, но в контекста, в който се случват тези разговори, мисля си, че по-дълъг хоризонт не бива да си мечтаем. И понеже няма да става по-лесно и по-добре, аз смятам, че и ние като анализатори, и вие като медии, не бива да имаме огромни очаквания за това, което ще се случи. И нека да се радваме дори на малките стъпки в някаква посока,
посока, която все пак трябва да се стартира новия политически цикъл с избирането на кабинет. Възможно ли обаче в тази политическа архитектура на новия парламент въобще да говорим за дълготрайни и дълговременни решения? Има ли смисъл пред политиците да се опитват да търсят такъв тип решения, имайки предвид, че усещането и в тях, и в гражданите, че по-скоро дори да има правителство, то ще трае няколко месеца. Не е ли напълно оправдано, така да го кажем, от политическа гледна точка, от партийна гледна точка да се търсят краткосрочни цели в партийни интерес? Може би е политически оправдано, но не е обществено разумно. Не само в този парламент и в предходни парламенти, може би ние от две години не можем ясно да формулираме всъщност ние като държава имаме ли някакви национални каузи, ние имаме ли някакви големи политики, които дългосрочно да се отразят на нашата държава. Даже не в последните две, може би доста по-назад във времето бих казала. От тази гледна точка аз не мога да кажа, че само политиците са виновни, защото повече от ясно е, че те са нашето отражение. И всъщност, може би тук по-големия въпрос, който няма да имаме възможност да анализираме за краткото време, е ние изобщо като общество имаме ли някакви големи теми, около които се обединяваме. Защото ми се струва, че по-скоро има теми, които ни делят на за и против, теми, по които да се скараме, но ние всъщност знаем ли изобщо на къде иска държавата ни да върви. И това е може би причината и за тази турбуленция, защото се оказва, че всъщност една голяма част от обществото иска промяна, но не знае каква промяна точно иска. И това води до появата на партии, които използват нон-стоп риториката напротив всички. И това води до възход на популизма. Това води до една бърза консумация, може би, на обществено доверие, която след това се изразходва. Това води до това да се появяват едни партии, които ние се чудим как са били възможни на политическия терен и търсим отговор в TikTok. Ток, социалните мрежи и прочие. Така че това е взаимен проблем. Това е проблем както на политическото ни представителство, защото на този етап не бих казала елит, и на нас като общество. И решението е ние заедно да вървим към неговото преодоляване. В този контекст искам да кажа на нашите зрители, че народните представители в парламента си обявиха почивка 21 минути след като започнаха работа. В тяхна защита може би трябва да кажем, че чакат шефът на ДАНС Пламен Тончев, който да изслушат, който той все още не е дошъл, следим ситуацията. Господин Делийски, в момента имаме две конкретни, по-скоро конкретни предложения за евентуални правителства. Едното е на ГЕРБ, правителство на малцинството, другото е диаметрално противоположно от политическа гледна точка. Широка коалиция анти-ГЕРБ ДПС на Възраждане. Може би някакъв нов вариант на сглобка, имайки предвид, че те твърдят, че могат да се разберат дори с Демократична България. Кой от двата варианта е по-добър за българските граждани и въобще за българската политическа обстановка в момента? Не знам кой е по-добър. Ние трябва да видим тези варианти как ще заработят, за да можем да ги оценим. Но със сигурност едно от малките неща, които това Народно събрание може и трябва да направи, то не може да свърши някакви невероятни постижения, но е длъжно да направи да произведе правителство. Защото ако сега не се случи, нали си представяте колко ще е трудно на политиците да отидат при гражданите и да кажат, да, вие конструирахте Народно събрание, гласувахте колко пъти вече подред, избирате си политическо представителство, ама то това Народно събрание излиза ялово, защото първата основна функция на едно ново Народно събрание е да създаде мнозинство и изпълнителна власт, в крайна сметка, за да може след това да приема законите да се реализират. И в този си състав Народното събрание не успее да произведе някакъв резултат и отново кам, независимо какъв ще бъде той, дали ще бъде правителство на малцинството. Има логика. ГЕРБ и ДПС имат немалко депутати и винаги ще се намерят 7-8 човека да подкрепят едно такова правителство. След това знаем как функционира. Ще се търсят тематични коалиции по различни въпроси. Началото с бюджета и така нататък. Не е невъзможно. Другия вариант също не е невъзможен. Има достатъчно депутати, които са вътре в Народното събрание, парламентарни групи по силата на това, че казаха никога с ГЕРБ и ДПС. Имат такъв мандат от своите избиратели. И това е възможно. Въпросът е да стане. Разбирате ли? За съжаление,
Ние сме в тази фаза, на такава фаза на политическия процес, в контекста на постоянно рушащо се доверие в институциите на представителната демокрация, в която просто партиите трябва да направят правителство. Българското общество ще приеме всякакво правителство. Не бива да се притесняват. Абсолютно всякакво, под всякакви екзотични етикети, каквито си пожелае поставени цели. Това не е проблем. Въпросът е то да стане, защото ако, отново казвам, ако сега не се случи това, наистина Народното събрание ще започне да се преживява като абсолютно безполезен орган. Госпожо Даскалова, виждате ли истинска политическа воля за съставяне на правителство в партиен контекст? Или по-скоро наблюдаваме един случай в избягване на горещия картоф? Предстоят много важни събития за страната в следващите няколко месеца и при провал, говоря най-вече за невлизане в Шенген по суша. Днес най-вероятно ще получим конвергентния доклад с отказ за приемане в еврозоната. Не е ли това момента за партиите да се надлъгват, да водят предизборни кампании, но никой не иска да поеме горещия картоф? Парадоксално забелязвам желание за сформиране на правителство от, може би, други политически сили, но не от първата, чиято всъщност отговорност носи тя. Честно казано, на първо място е редно да се каже, че просто вземайки думата от това, което бе споделено току-що, ние на първо място така и не разбрахме защо отидохме на избори. Тоест, така и не стана ясно, ако бъде сформирано правителство сега, с подкрепата на ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ и прочее, всъщност защо ГЕРБ не направи така, че да се случи ротацията. Ние това не го разбрахме и не разбрахме защо отидохме на избори. Чуха се някакви неща, че имало пазарене за постове, оказа се, че това не е така. И второто нещо е, ако се образува това правителство, то с чия подкрепа ще бъде, което е, може би, най-дискутираната тема. И тук е момента, в който бих искала да споделя, че не съм сигурна, че обществото би преглътнало всичко. Мисля, че обществото по-скоро се нагледа на едно, както вие споделихте, цинично надлъгване. И за мен на правителство да, но не на всяка цена. Защото в политиката ми се струва, че в последните години доста започва да липсва всякакво приличие и конфигурация всеки със всеки. Въпреки, че последния път във вашето студио го споделих, че това вече не ме изненадва. Хора, които до вчера са се критикували откровено, са използвали така непристойни фрази един спрямо друг, днес си подават ръце. Тоест, когато се появиш на политическия терен, може би в един момент, тук визирам Възраждане, може би в един момент трябва да си дадеш сметка, че ти не можеш вечно да си анти всички. И ще е много трудно за Възраждане да обясни как, появявайки се на политическата сцена с анти всички риториката, изведнъж подават ръка на тези, до които вчера са били най-големият трън в очите. Разбира се, това не е феномен само за тях, но безспорно, коментирайки и за Шенген и еврозоната, безспорно точно това визираш, че на нас не липсват големите теми. И на мен ми се струва, че нашето политическо представителство не е дозряло до такава степен, че да остави своите интереси, т.е. една консумация на властта, да ги остави назад зад обществените. Не съм сигурна, че това е възможно. Ако беше, то ротацията щеше да се случи. Защото смисъла на нея, ако изобщо имаше някакъв смисъл от изминалите 9 месеца, е именно това. Въпреки различията, да се върви към отстояването на политики, които да имат дълготрайно въздействие в България. И ние видяхме, че това не продължи. То беше пресечено, без да стана ясно защо. Господин Делийски, през последните няколко дни водим доста политически разговори с ваши колеги, включително журналисти в това студио, и се чуха няколко мнения, които представят разказа, че политическата система в България изглежда изчерпана, че е време за нейния демонтаж и за построяването на нещо ново. Но, разбира се, логиката зад такова твърдение е ясна. Хората са изморени, хората не гласуват. Най-малкото преди 10-11 години излязоха на протести срещу Делян Пеевски, който в момента на практика има още по-голяма власт, колкото като беше в ДАНС. В момента не се вижда такова нещо. Време ли е за някаква радикална промяна? И въобще трябва ли да се правят такива радикални промени във всеки момент, в който усетим, че има изморяване от страна на гражданите? Симптомите на тази криза не са от сега. Много отдавна ние говорим и изследваме това нещо.
то се вижда отдавна, неспособността на политическата система да си свърши работа, именно да регулира конфликт, социалните конфликти в обществото, да бъде достатъчно представителна, така че да има доверие в нея. И се стига до там, че виждаме две трети от гражданите не излизат да гласуват, което по всички политологични логики и закони означава, че има проблем с доверието и легитимността на политическата система в случая на представителната демокрация. И тук имаме два пътя. Да си кажем, тя представителната демокрация, тя очевидно е българската представителна демокрация в криза, и да си кажем, значи тя не струва, дайте да намерим някакъв друг вариант. В България кандидати за Цезар, Наполеон, Дуче и Фюрер ще се намерят, бъдете сигурно. Дуче и Фюрер определени, желаете. Всичко започва от Цезар и Наполеон. Те са този тип режими. Ще се намерят. Това е единия път. Път, който не изглежда толкова, как да кажа, далечен. Можем да си го представим някакси в контекст на всичко, което се случва. Другия път е да си оправим представителната демокрация, което означава основно две неща. Силни партии, работещи партии, а не проекти, които са в политиката само заради леверидж, както разбрахме. Силни истински партии, които представляват определени социални интереси, могат да формулират публични цели и да търсят възможност за тяхното осъществяване. Партии, които произвеждат, освен всичко друго, и качествен политически елит, а не такива, в които можеш да си легнеш тази вечер счетоводител и на сутринта да се събудиш председател на Народното събрание, фигуративно казвам. И другата институция, която следва да се промени и да проработи това, освен партията, това е гражданското общество. Време е след толкова години демокрация, гражданското общество наистина да почне да мисли в режим на демократичната политическа култура, в която аз и ти имаме нашите мнения имат еднаква валидност, политически, независимо дали аз съм по-висок, а ти по-нисък, или аз съм по-красив, а ти не чак толкова, дали аз живея в центъра на София, а ти живееш в центъра на Сусурлево. Това са важни неща. Ако ние като гражданско общество не влезем в режим на същинска демократична политическа култура и ако партиите не се станат истински партии, ние няма да си оправим представителната демокрация. И ще го кажа и тук. Това, че Левски и ЦСКА играят калпа в футбол, с извинение, не означава, че футбол е калпава игра. Това, че нашата представителна демокрация е калпава в момента, не означава, че по принцип представителната демокрация е калпава. Една вметка за нашите зрители. Изслушването на Пламен Тончев в Народното събрание ще бъде показано с детската болница Мама и аз. Важна тема. Следим ситуацията. Ако се наложи, ще влезем на живо, за да го чуем. Въпроси към двамата сега в студиото. Гражданските разломи, въобще раните по общественото тяло са напълно видими за всички. Изглежда обаче, че се върнахме около 30 години назад във времето и те отново са провокирани от геополитически, как да кажа, различия във вижданията и на граждани, и на политици. Големият въпрос обаче, наистина ли е така? Или вътрешните ни проблеми ни дават невъзможността да решим вътрешните ни проблеми, водят до това да си намерим отдушник в геополитически казуси? По-скоро смятам, че е второто, защото вътрешно-политическите различия започнаха преди големите геополитически промени. Всъщност, нуждата ние да имаме в нашето общество да има някаква промяна, тя не се усеща от вчера, от днес или от както започна войната в Украйна. Тя се усеща от много отдавна и точно появата на партии, визирам първо Има такъв народ, след това Продължаваме промяната, Демократична България, появата на партии, които само с антигерб риториката станаха първа политическа
сила говори за това, че очевидно обществото имаше нужда от някаква промяна. Относно смяната на политическия модел, аз първо, че напълно споделям това, което бе изразено до момента, и второ, бих вметнала, че едни такива бързи и лесни решения изобщо не са устойчиви. Те не са и особено лесни, но не са устойчиви. Тоест, когато ние видим някакъв проблем, не трябва да търсим революционната му промяна, а по-скоро трябва наистина да се вгледаме в себе си и да започнем с бавни стъпки да вървим към това да възвръщаме доверието в институциите, което не е на особено високо ниво в момента. Господин Делийски, финални думи. Със сигурност геополитическия разлом не е онова, което е в основата на политическото разделение в България. Аз познавам русофоби, които не си плащат данъците, и познавам русофили, които имат добро отношение към, да речем, към LGBT общността. Нали? Оставаме на страна това, че ние имахме цяло правителство, което беше изградено в основата на този разлом, който обаче не е припознат. Всички изследвания, които ние правим на терен, показват, че другаде е проблема. И това е очевидно. Ясно е, че виждате, че този път няма да се тръгне по линията на геополитическата легитимация на каквото и да. Остави се това, защото не е онова, което ще спечели доверието на хората. Проблемите са много. Разломите не са малки. Тук не става просто едно изречение. Да. Политиката е конфликтно поле. Не бива да се страхуваме от това, че в обществото има конфликти и разломи. Ако нямаше, нямаше да има политически отношения. Въпросът е какво правим? Какво правят политиците? Благодаря ви. Трябва да приключим. На гости ни бяха Страхил Делийски и Лидия Даскалова, политолози. Като обобщение на разговора ни, начало на политическите ни разговори, бих използвал изречението на господин Делийски. Това, че демокрацията ни е калпала, не означава, че демокрацията по принципе. Нека мислим, докато избираме. Сега отиваме в Народно събрание. Нека да чуем за малко Пламен Тончев. Показвал съм детската болница Мама и аз. След това се връщаме.